Добре дошли в Lufthansa Technik София! Казвам се Кръстина Танасова, уча в Техническия университет София, индустриално инженерство на английски език. Стажант съм в Lufthansa Technik София. Реших да кандидатствам в стажантска програма Empower, тъй като ми се стори нещо нестандартно. Всъщност не прочетох обявата, а я чух по радиото. И след това с Светла се срещахме в Техническия университет и тя така успя да ме запали. Доста се заинтригувах от двуседмичното обучение в Благоевград и реших да пробвам. Избрах Lufthansa Technik София, първо защото е световен лидер в ремонт и поддръжка на самолети. Второто нещо, което доста ме запали, беше това, че е немска компания, а немците са изключително известни със своята прецизност и точност. Така че реших, че това за мен е мястото. И освен това, тъй като аз съм по-общ инженер, исках да се доусъвършенствам в по-тясна сфера. Лично за себе си от обучението в Благоевград научих, че колкото повече хора, различни хора са събрани на едно място, толкова това е по-ползотворно за самата мен, защото така мога да видя различните гледни точки, различните мнения и съответно сама за себе си да избера кое да последвам и кое не. Самите тренери, разбира се, те положиха доста усилия и от тях научихме страшно много, всеки един от нас. И накрая, но не и на последно място, беше важно това, че все пак няма правилно или грешно решение, а по-скоро има различни гледни точки, които е добре да се видят. За себе си от стажа в Lufthansa Technik София се научих да работя с доста широк кръг от хора. Научих изключително много неща, свързани с ремонта и поддръжката на самолетите като цяло, фазите, през които трябва да мине работата, за да може това да се осъществи по най-добрия начин. И всъщност се оказа, че Lufthansa Technik се справят доста добре, отлично дори. И се радвам, че имах възможността да бъда тук и продължавам да имам тази възможност да се уча и да се развивам, тъй като за мен това е най-важното.